Инал Плиев. Чудовище. Като дете бях 100% сигурен, че в мазето на нашата сграда живее огромно страшно чудовище, което иска да ме сграбчи, когато излизам от входа, да ме разкъса и изяде. Разказаха ми за него моите приятели, които живееха в нашия вход. Никой друг не знаеше освен нас и то не беше нападало други хора, но това не го правеше по-малко реално. Точно както невидимостта на ужасното същество ни най-малко не влияеше на кръвожадността му и последните стъпала преодолявах с повишена скорост, излитайки навън като курсум. Чудесните спасения, съвсем разумно и основателно отдавайки на собствената си пъргавина, или на умората на хищника, или на неговото сънливо състояние, или на лошия му късмет, аз живеех пълен с грижи, интересен и наситен живот на съветско учениче. Както и да е, винаги успявах да избегна срещата с тайнственото чудовище, което разбира се ме радваше, карайки ме да държа ухото си остро, докато преодолявах най-опасните 5 стъпала на нашия вход. Минаваха години, военни бури, безнеещи природни стихии, продължителни социални и политически бедствия заляха моята родина. Житейските вихри въртяха около мен, като в гигантски калейдоскоп, хиляди лица, характери и събития, шумът на чужди градове и държави, бъдещето на нашето детство, което днес наричаме минало, с безпощадна ръка ни раздели, нас тримата приятели, прокарвайки между нас непреодолими граници. Но и десетилетия по-късно, влизайки в този вход, аз като древни веди четях скалната живопис, спомняйки си любими лица и представяйки си епизоди от нашето детско приятелство. Колко жесток се оказа светът извън пределите на нашите детски игри и фантазии. Колко страдания, лишения и тързания си причиняват един на друг хората, знаейки и не знаейки, получавайки възмездие и сами страдайки и тързаейки се. Ние създадохме за себе си свят от антиутопии, подправки, безумен, лъжлив и от това чудовищен. И ето, един ден, излизайки от входа, когато моите преживявания бяха особено силни, аз потръпнах, усещайки бързо движение на въздуха, обърнах се и видях, че към мен се носи покрито с козена невиждано създание. Нямаше време да бягам и аз застинах като вкопан, приготвяйки се, че сега ще ме разкъсат, и в ужас затворих очи. Но 2 космати лапи ме прегърнаха. Моят детски страх се оказа не толкова огромен, колкото ми се струваше преди. Неговият мокър, като на куче нос, се опря право в ухото ми. Аз учудено отворих първо едното око, после другото и го погледнах. На мен също ми е страшно, каза той. И двамата заплакахме.